И здравейте от тут, аз съм Майкъл Джордж БГ и днес ще играем World of Warcraft, втори епизод. Така ето, същия герой, 15 лева съм, още не съм се променил. Но днеска искам с този да играем. Съжалявам, че отдавна съм качал клипове, но много трудно. Училище, клипове, много трудно. Така че... Малко съм например, тъй че ме чувате да подсмърча малко в клипа. И ето му. Ето му. Вижу се много съм. Но в момента вали. Ето му не е тъй че... Аз мисля да се връщам. Чакай малко. Съм такова много. Обаче не е много. Нещо се не. Опа. Forest. Сега откриваме. Добре. Това ми има пак да видите. Скоро се. Само толкова. Но аз ще усиля. Тук. Или толкова бехте. Няма да се гласува. Така, тук някакъв герой. Да, правилно останете. Ако се чудите, аз съм пладин. Аз съм пладин, ако се чудите. И имам тук. Видите ли, не знам вчера на лайв, как има 5 лева. И за сега това е второто място. Просто боеве, защото не са всеки боеве. И ето. Ти ме е телефона. Той кучак ми дай къща му план си да гледам. Не ти го помня. Като ти работи много приватен курс да пълни, че аз би можел. Има един специален нищо не да пускате. Съпозици, но... дате ли? Трябва да се проверим в и... Бях някъде удивителен знак. Охо, чак тук. Пак няма да ръка. Църквата. Църквата, по начин така се явно. Избрали, какъв е камера. И времето е било така. Ами той е край, не там. Надолу съм, надолу. Надолу съм, надолу съм. Добре. Насам малко. И тук е Абей. Кабинер. И чуй мисля, че е края на самата сграда. Мисля. Така се е. И той може Абей. Пак. Същото не е просто първо. Ще съвсем също. Нет за посмотрим. Много за... Ты можешь? Ты можешь, ты не прямо... Халанс. Типа мобер. Мой. Да. Когда ты заближу, там
че нагоре съм. Може. Вот. Говоря, как ще направя. Сигурно викат нищо идва. Така. Не може. Ах. Brother News. Ах. Отивам там на мина реката, където са на твари. Ужасните. Аз съм можел от тук да слева. Ах! Ух. Така, къде трябва да се излизи? Мисля, не съм прав. Не, на къде бе? Аз да не се договорих сега. На къде трябва да е? Да. Добре, не съм се изгубил сега. Вижте нищо. Ох, добре, не съм се изгубил. Има вълци, но аз се реката, че искам да пари по някакви си напомнят. С червените съм ще ме нападнат. Колко е клипа? Клипа е 7 минути. Они с червеното са... те са дно. Няма да. Да, силно. Само как. Тя ма е страх, защото съм много. Не да нападам. Напада съм. Срещнахта. Що забъгна? Ето, виждаш ли към да? Аз зато искам да се ръпетах. Но те са много. Но са. Ще звуци. Оге! Рехуй лайк. Опа-ла! Бля, как не го видя? Аре. Вече още не съм. Айде мога да чакам да се помилю. Айде дай се ми бе. Не е нещо хубаво дали. Се. Нека ничего не мога. Мога да спомня си тайм. Смъкна. Не, не. Връщаме в там. Фонч. Хора, вижте, нищо не съм направил. Нищо. Рабит. Малко бързичко. Не удари го, бе. Но нищо не да.
Няма много хора. Много не знам, мисля, че като се успредвали да... Чакай. Да отида ето тук, ще прикося ръката, въпреки че тук има много такъв... Where is Bandan? Тях трябва да съм бил, аз съм бил един 10 дни с червените, значи трябва да ги убия всички. Аз мисля, че водите си трябва да убивам пък. Това ще ме раззайче. Айде, съжертвам. Съжертвам за майката природа. То смещи, съдиш дървета. Смъртта. Сме ли мъже? Да видим. И ето този до нас ще го убием. Ева така, ева. Виж? Ева. Ева. Виж ли? Ева. Виж ли ма? О, тата е. Камре. 12 работа. Абе. Крупни животи. Мала щунка. Маха. Ще ми забравя, ще ми трябва. Един 12, вече имам. Това ми дай злато. Страхно, няма да при тях. Така, това ще е края на нашия епизод. Надявам се да ви е било интересно. И линк от там, къде да си стеглите играта, това е в Замунда, аз за не пращам. Но ще пратя страницата за Замунда, трябва да отидете във втората страница, където ще 2040. Както да е 2040 ще пише. И като пише 2040, влезате и тъкате последното. Така, не. Иска да се водите. Не. Съм иска да ви водите. Добре. Има хилата, водата хич няма така бям повече, трябва да го научим. Добре, това ще е края на нашия епизод. Надявам се да е било интересно. Значи съм тъмно точно. Като съм бяла, ама нямаш хубаво и гледах по-яко. Но това ще е края. И чоп!